Първата жена генерал-лейтенант в историята на българските сухопътни войски. Перфектна военна дисциплина, железни принципи. Всичко това се срина заради едно единствено телефонно обаждане. Госпожо генерал, на главния вход е дошъл капитан Петров. Куца много тежко. Синът и появил се с патерици, треперещи ръце, избягващ поглед и писъците, които се чуват. Всяка нощ. Не дей. Какво се е случило с Гордия и син в същите тези сухопътни войски, на които тя е посветила целия си живот? Това е историята на една жена, която трябва да избира между майчината любов и чувството за справедливост между властта и истината. Дали тя ще успее да се изправи срещу прогнилата система, за да спаси сина си, една шокираща история, базирана на реални събития, които разтърсиха сухопътните войски. Сега ще я разнищим заедно с вас. Натиснете бутоните за харесване и абониране и споделете мислите си в коментарите. Да започваме, нали? Една ноемврийска понеделнишка сутрин на 2024 година. В учебния център на сухопътните войски, разположен на полигон Корен край Хасково, светлините вече бяха запалени. Денят на генерал-майор Радка Иванова винаги започваше с точност. Въпреки своите 54 години, нейната рутина беше да става точно в 5 часа. Сутринта. Госпожо генерал, и днес сте подранили поздрави и учтиво нейният адютант поручик Георгиев, докато й подаваше сутрешния доклад. Всички нейни подчинени знаеха, че титлата първата жена генерал-лейтенант в историята на сухопътните войски не е никак лек. Желязната и дисциплина и перфекционизмът, изграждани в продължение на 30 години, бяха запазената марка на Радка Иванова. Днес ще направим последна проверка на доклада за парламентарното изслушване. В гласа на Радка нямаше и нотка на колебание. На стената в кабинета й висеше семейна снимка, от която я гледаше синът й Иван Петров. Той беше нейната гордост, 25 годишен капитан от сухопътните войски, служещ в предно поделение. Гледайки усмихнатото лице на Иван от снимката, от церемонията по присвояване на звание, Радка изпитваше гордост. Иван вече е истински войник. Върви по моя път. На снимката Иван приличаше на майка си, с силна воля и преливащо чувство за справедливост, но Радка не знаеше за болката, която се криеше зад тази светла усмивка. Госпожо генерал, ще излезете ли да проверите нощното обучение на курсистите? Разбира се, войникът трябва винаги да е готов. Денят на Радка беше перфектен. Започваше с утринна физическа подготовка, последвана от приемане на различни служебни доклади. След обед задължително правеше инспекции на място, а вечерта завършваше с стратегически съвещания за следващия ден. Учебният център, който тя командваше, беше смятан за най-образцовото поделение в цялата армия. В 8 часа сутринта Радка отиде на учебния плац, за да провери лично физическата подготовка на курсистите. Въпреки ранния час, погледите на обучаемите бяха сериозни. Войници, днес дайте всичко от себе си и служим на Република България, мощният вик на раз. Курсистите изпълни плаца. Радка наблюдаваше тренировката им с доволна усмивка. Възгласите, разсичащи утринния въздух, потните лица на курсистите, всичко беше перфектно. Добре, продължавайте в същия дух. Насърчението на Радка изпълни лицата на курсистите с гордост. Самата тя усещаше, че я приемат не заради това, че е първата жена генерал-лейтенант, а като истински лидер. В 10 часа сутринта Радка се върна в кабинета си и започна да приема доклади от различните отдели. Началникът на учебния отдел, началникът на оперативния отдел и началникът на отдела за връзки с обществеността. Влизаха един по един и докладваха за ситуацията. Няма проблеми с учебния план за тази седмица, нали не, госпожо генерал? Всичко върви по план. Как е проверката за превенция на инциденти? Проверяваме всяка сутрин, няма нищо. Но Куба необичайно. Радка изслушваше внимателно всеки доклад и даваше необходимите нареждания.
Като перфекционист тя не толерираше дори и най-малките грешки, но изобщо не подозираше какво се случва със собствения й син. По време на обедната почивка Радка набързо се нахрани и отново прочете писмото на бюрото си. Беше го получила преди месец от Иван, но всеки път, когато го четеше, усещаше нещо странно. Мамо, в поделението всичко е наред. Не се притеснявай. Мисля, че скоро ще мога да изляза в отпуск и да се видим. Почеркът в писмото изглеждаше потреперещ от обикновено, но Радка си помисли, че е защото синът й е заед. Изобщо не й мина през ума, че може да му се е случило нещо. В 14:00 часа Радка направи последна проверка на подготвените материали за парламентарното изслушване. Докладът, съдържащ постиженията и бъдещите планове на учебния център на сухопътните войски, беше безупречен. Самата тя беше доволна от нивото му. Мисля, че това ще е достатъчно. Да, госпожо генерал. Наистина е перфектно. Радка се усмихна на думите на адютанта си, но тази усмивка щеше да изчезне напълно на следващия ден. В 16:00 часа Радка отиде на теренна инспекция в учебния център. Наблюдавайки тактическата подготовка на курсистите, тя изпита гордост. Всичко вървеше по план. Как е състоянието на курсистите да всички се стараят много? Няма проблемни войници. Радка кимна на доклада на отговорния капитан, но тя не знаеше, че точно в този момент далеч от нея синът й страда. В 19:00 часа Радка проведе съвещание с щаба си за проверка на утрешния график. Всичко беше перфектно подготвено. Изглежда, че и утрешния ден ще е добър. Щабните офицери се съгласиха с думите й. Но никой не очакваше образа на Иван, който щеше да се появи на портала на поделението в 14. Ноли часа на следващия ден, подпирайки се на патерици и куцайки, в 21:00 часа Радка се прибра в служебното си жилище и, приключвайки с дневните си задължения, се подготви за следващия ден. Беше перфектен ден, но никой не знаеше, че това ще бъде последният и спокоен ден. На следващия ден в 14:00 часа генерал-майор Радка Иванова правеше последна проверка на материалите за парламентарното изслушване в кабинета си. Всичко беше перфектно подготвено. Докладът за постиженията на учебния център беше с по-високо качество от всякога. Госпожо генерал, на главния вход е дошъл капитан Петров, докладва припряно адютантът Илкрей, поручик Георгиев. Лицето на Радка светна. Дали не беше изненадващ отпуск синът ти, от когото нямаше вест? Повече от месец изведнъж я посещаваше. Иван, без да се обади, да в момента чака на входа. Радка остави документите и стана. Но изражението на адютанта й беше някак мрачно. Не беше ведрото изражение, което обикновено имаше, когато носеше добри новини. Какво има поручикът се поколеба за момент, след което предпазливо каза: ами, капитан Петров куца много тежко. С патерици е. Светлата усмивка изчезна от лицето на Радка. Патерици куца не можеше да повярва, че синът ти, който допреди месец беше здрав и силен, сега тама е с патерици. Веднага излизам. Радка забързано излезе от кабинета и се отправи към входа. Докато вървеше по коридора, сърцето й се сви. Какво се беше случило с сина й? Защо от поделението не й бяха съобщили нищо картината, която видя, когато стигна? До входа беше шокираща. Там стоеше Иван, подпирайки се на патерици и куцайки тежко с левия крак. Нямаше и следа от самоуверение и здрав син от преди месец. Ивана, извика Радка. Иван вдигна глава, лицето му беше изпито, а под очите му имаше дълбоки сенки. Мамо, в отпуск съм. Гласът на Иван беше слаб. Не беше обичайният му светъл и енергичен глас, а някак плах. Радка го подхвана, вътрешно объркана. Какво е станало с крака ти, да не си претърпял инцидент, нищо особено? Просто се контузих по време на учение. Отговорът на Иван звучеше неестествено. Той избягваше погледа й, а ръцете му леко трепереха. Радка инстинктивно усети, че той крие нещо. Какво учение, защо от поделението не са се обадили? Беше просто стандартно учение. Аз бях невнимателен. Иван продължаваше да избягва погледа й.
Това не беше синът и, който обикновено я гледаше уверено в очите, докато говори. Тревогата в сърцето на Радка нарастваше. Какво се е случило с сина Мимидий? Радка заведе сина си в служебното жилище. В колата Иван мълчеше. Обикновено той щеше да е шумен, разказвайки истории за поделението и колегите си, но днес беше напълно различно. Иване, до кога си в отпуск? 1 седмица. Тогава си почини и ще говорим спокойно. Когато пристигнаха, поведението на Иван продължаваше да е странно. Синът ти, който обикновено ровеше из хладилника, търсейки какво да яде, сега просто седеше тихо на дивана. Докато приготвяше вечеря, Радка продължаваше да го наблюдава. Иван не можеше да се храни нормално. Ръката, с която държеше вилицата, леко трепереше и той изглеждаше постоянно напрегнат за нещо. Иване, нямаш ли апетит? Невкусно е. Но Иван почти не яде, гледайки как синът ти, който обикновенно изяждаше по 2 чини и сега не може да довърши и една. Притеснението на Радка нарасна още повече. Как е службата в поделението? Не ти ли е трудно? Добре. Всички са добри хора. Отново неестествен отговор. При всеки въпрос Иван се опитваше да избегне темата и не искаше да навлиза в подробности. През нощта се случи нещо още по-шокиращо. Докато Радка спеше, изведнъж чу писъка на сина си. Не дей, моля те. Радка бързо изтича в стаята на Иван. Синът и се мяташе в леглото, облян в студена пот. Беше очевидно, че сънува кошмар. Иване, добре ли си, Иване? Когато Радка го разтърси, за да го събуди, Иван отвори очи. Но лицето му все още беше изплашено. Мамо, извинявай. Сънувах. Какво сънува? Не помня. Просто беше страшен сън. Иван лъжеше. Радка беше сигурна. Синът ти криеше нещо. Това не беше просто контузия по време на учение. Иване, на майка си трябва да кажеш истината, нали? Наистина нищо особено не е, мамо. Не се притеснявай. Но треперещия глас и избягващия поглед на Иван говореха всичко. Тази нощ Радка не можа да заспи. Трябваше да разбере какво се е случило с сина й и защо се е променил толкова. Реши го. Докато не можеше да заспи до зори, Радка взе решение. Отутре ще започне разследване. Ще разкрие истината за случилото се с сина й на всяка цена. На следващата сутрин Радка се събуди по-рано от обикновено. Реши да започне разследване, докато Иван е излязъл за рехабилитация. След като цяла нощ не беше мигнала, мислейки за променения вид на сина си, Радка не можеше да чака повече. Ало, аз съм генерал-майор Радка Иванова от учебния център на сухопътните войски. Обаждам се, за да получа информация за състоянието на капитан Иван Петров. Радка се обади директно в поделението към 61-ва Стрямска механизирана бригада, където служеше синът ти. С 30-годишния си военен опит, тя можеше да усети, че нещо не е наред, само като чуе гласа на събеседника си. Госпожо генерал, за капитан Петров ли питате? Той е в отпуск поради контузия, получена по време на учение. Отсреща беше майор, вероятно началник на оперативния отдел, но в гласа му се усещаше леко треперене. Конкретно какво учение беше? Защо не бях уведомена? Беше стандартно тактическо мари. Учение капитан Петров се подхлъзна. Радка инстинктивно усети, че събеседникът ти лъже. С опита натрупан през 30-те години военна служба, тя веднага разпозна неестествения му тон и уклончивото му поведение. Казахте, че се е подхлъзнал, но защо контузията е толкова сериозна? Паднал е по стълбите. За повече подробности. От медицинския пункт на поделението с всяка дума съмненията на Радка нарастваха. Събеседникът и упорито избягваше конкретни отговори и очевидно бързаше да приключи разговора. След като затвори телефона, Радка започна да използва контактите си. В сухопътните войски тя имаше солидна мрежа, изградена през 30-те години. Особено началникът на щаба полковник Димитър Стоев беше надежден колега, с когото бяха служили дълго време заедно. Полковник Стоев, обаждам се по спешен въпрос. Можете ли да проверите ситуацията в поделението, където служи Иван? Разбира се, госпожо. Генерал, какво се е случило? Радка накратко обясни ситуацията
на полковник. С дългогодишния си опит полковник Стоев разбра притеснението и разбрах, ще проверя внимателно. 2 часа по-късно полковник Стоев се обади, но новините, които донесе, бяха шокиращи и надминаваха всичките й очаквания. Госпожо генерал, в поделението на капитан Петров се носят странни слухове. Гласът на полковника беше потих и предпазлив от обикновено. Какви слухове? Говори се за жестокост и колективен тормоз. Че капитан Петров е станал мишена, след като е отказал да изпълни неправомерна заповед. Лицето на Радка се вкамени. Не можеше да повярва, че в сухопътните войски, на които бе посветила живота си, се е случило такова нещо с собствения й син. Кажете ми повече подробности. Госпожо генерал, този проблем не изглежда прост. Има слухове, че са замесени и офицери от по-високо ниво, така че трябва да подходите предпазливо. Думите на полковника разгневиха Радка още повече. Не можеше да повярва, че офицери, които трябва да пазят честта и традициите на армията, са замесени в такива неща. Продължавайте да проверявате и пазете всичко в пълна тайна. След обед Иван се върна от рехабилитация. Гледайки го, сърцето на Радка я болеше. Синът ти, който обикновено беше уверен и силен, изглеждаше някак свит. Иване, как мина терапията? Добре беше. Лекарят каза, че ще се възстановя бавно. Но изражението на Иван все още беше мрачно. Радка не можеше повече да търпи. След вечеря тя се опита да проведе сериозен разговор с сина си. Атмосферата в хола, където седяха един срещу друг, беше тежка. Иване, кажи ми истината. Наистина ли се е случило нещо в поделението? Иван мълча дълго. Начинът, по който стискаше ръцете си, изглеждаше сякаш се бори с нещо. Мамо, наистина нищо особено не е. Не е вярно. Знам, че криеш нещо. При твърдия глас на Радка, в очите на Иван започнаха да се събират сълзи. Мамо, извинявай. Опетних честта на армията. Какво говориш, за какво се извиняваш? Иван започна да говори с треперещ глас: отказах Дъброва. Изпълня неправомерна заповед. Сърцето на Радка започна да бие лудо. Историята, която излизаше от устата на сина й, ставаше все по-сериозна. Каква заповед? Да проявявам жестокост към подчинените си. Не можах да го направя. Учили са ме, че армията не е такова място. Гласът на Иван ставаше все потих. Радка хвана ръката на сина си. И след това станах мишена. Всеки ден ме тормозеха. И офицерите, и постаршите войници. Иван започна да ридае. 25 годишен мъж плачеше като дете пред майка си. Последния ден не беше инцидент. По стълбите бутнаха ме. Гневът на Радка кипна, но в същото време изпита и гордост от сина си, за това, че е избрал да постъпи правилно. Браво, Иване! Ти си истински войник. Радка прегърна сина си. Иван плака дълго в прегръдките на майка си. Сякаш всичката болка и страдания, които беше таил, сам се изливаха. Мамо, страх ме е, че заради мен ще пострада репутацията на армията. Не. Тези, които са направили това, петнят репутацията. Ти си защитил честта на армията. Тази нощ Радка не можа да спи. Слушайки историята на сина си, в нея едновременно кипяха гняв и решителност. Не можеше да повярва, че такова нещо се случва в армията, на която бе посветила живота си, и в същото време се зароди силна воля да поправи това. Може би затова съм станала първата жена генерал-лейтенант в историята на сухопътните войски. Именно за такива моменти Радка реши да предприеме действия от следващия ден. Радка не можеше повече да търпи. След шокиращата истина, която чу от сина си, тя не мигна цяла нощ. Реши да използва позицията си на първата жена генерал-лейтенант в историята на сухопътните войски, за да започне пълномащабно разследване. На следващата сутрин в 8 часа Радка свика спешно щаба си. Офицерите, присъстващи на съвещанието, което започна час по-рано от обикновено, се напрегнаха, виждайки сериозното изражение. Началникът на инспектората излезте напред. Началникът на инспектората
подполковник Йордан Минчев пристъпи напред. Той беше ветеран с 15 години опит в инспекционната дейност, но днес погледът на Радка беше различен. Незабавно ще започнем специална инспекция на 3-ти батальон от 61 ва Стрямска механизирана бригада, където служи капитан Петров. Лицето на подполковник Минчев се вкамени. Специална инспекция беше силна мярка, която се предприемаше само при наличие на сериозни проблеми. Госпожо генерал, за да се проведе специална инспекция, трябва да има конкретна причина. Има подозрения за жестокост, колективен тормоз и опит за прикриване на инцидент. Това достатъчна причина ли е? От твърдия глас на Радка атмосферата в залата стана ледена. Заместник командирът полковник Красимир Йорданов предпазливо се обади: госпожо генерал, да не би този случай. Да е свързан с капитан Петров. Ако е така, може да се приеме, че са намесени лични чувства. Погледът на Радка стана леден. През 30-те си години военна служба не беше очаквала да чуе подобни думи. Казахте лични чувства, полковник Йорданов. В нашата армия се случват актове на жестокост таковая. Вие наричате това личен проблем. Не исках да кажа това. Тогава какво искахте да кажете? Че съдя емоционално, защото съм жена, залата настана тишина. Всички присъстващи усетиха, че гневът на Радка е достигнал връхната си точка. Началник на инспектората, сформирайте екип за специална инспекция и тръгвайте още днес. След обед. Давам ви всички правомощия. Радка използва правомощията си до край. Като командир на учебния център, тя използваше всичката си власт, за да започне пълномащабно разследване. В 14:00 на часа екипът за специална инспекция тръгна към 61-ва бригада. Радка лично поведе екипа към поделението на сина си. В колата мислите й бяха объркани. Това беше както заради сина и така, и за да защити честта на армията. Госпожо генерал, пристигнахме. Пристигайки пред 3-ти батальон, Радка си пое дълбоко дъх. Сърцето я болеше при мисълта, че тук синът ти е страдал. Извикайте командира на батальона. Командирът на 3-ти батальон, подполковник Ивайло Стоянов, който се появи скоро, не можа да скрие объркването си. Нямаше време да се подготви за внезапната специална инспекция. Госпожо генерал Иванова, така внезапно подчинените ви са подложени на неви жестокост, а вие казвате, че внезапно на острия въпрос на Радка подполковникът не можа да отговори. Инспекцията започна незабавно. Радка лично разговаря с войници и офицери. Резултатите от инспекцията бяха шокиращи и надминаваха всичките й очаквания. Случаят на Иван беше само върхът на айсберга. Разкриха се ежедневни актове на жестокост в поделението, мълчаливото съгласие на началниците и дори умишлени опити за прикриване. Това ли е реалността в нашата армия? Радка не можеше да сдържи гнева си, докато четеше бар. Доклада от инспекцията: по боища над по млади войници, принуда към жестокост и колективен тормоз над офицери, които отказват да се подчинят. Всякакви неща, които петнят честта на армията, се случваха безнаказано. Този батальон се разформирова. При думите на Радка всички на място замръзнаха. Разформироване на поделение беше една от най-тежките дисциплинарни мерки в армията. Госпожо генерал, това е прекалено. Значи е редно такива неща да продължават да се случвате. Новината за твърдата мярка на Радка бързо се разпространи из цялата армия. Реакциите бяха диаметрално противоположни. Армията се раздели на два лагера – подкрепящи и противници. Генерал Иванова е полудяла заради сина си. Жена стана генерал и сега съди емоционално. Заради лична вендета съсипва поделението. Обвиненията срещу Радка заваляха. Особено сред по-старите офицери се надигна силна съпротива. Но Радка не спря. Напротив, продължи още по-твърдо: ще разследвам всички свързани поделения, за да не се случва това отново. Радка нареди пълномащабно разследване не само на поделението на Иван, но и на всички, свързани с него. В армията настана истински хаос.
Същата вечер, когато се върна в служебното жилище, Иван я чакаше. Изражението му беше сложно. Мамо, спри. Така само ще си навредиш. Иван се притесняваше, гледайки действията на майка си. Страхуваше се, че заради него тя ще попадне в трудна ситуация. Да си навреди армията ни гние, какво значение има вредата. Но знаеш ли какво говорят хора така? Че си полудяла заради сина си. Знам. Но не ме интересува, защото е правилното нещо. На твърди отговор на Радка Иван не можа да каже повече нищо. Знаеше колко силна е волята на майка му. Мамо, наистина ли ще бъдеш добре? Ще бъда добре. Защото правим правилното нещо. Силният реформаторски натиск на Радка раздели цялата армия на две. От едната страна бяха младите офицери, жените офицери и съвестните старши офицери, които я подкрепяха. От другата страна бяха консервативните офицери, които искаха да запазят статуквото. Госпожа генерал е права. Такива неща не трябва да продължават. Но по този начин само ще разрушим организацията. Конфликтът в армията се задълбочаваше. С разгарянето на споровете за и против реформата на Радка, цялата структура започна да се клати. Но Радка не се поколеба. 30-годишните й убеждения и принципи я поддържаха. Преди всичко гневът, който изпита, гледайки страданието на сина си и любовта й към армията, я движеха напред. Този път няма да е лесен, госпожо генерал, каза предпазливо началникът на щаба полковника Пере, Димитър Стоев. Ако беше лесен, някой щеше да го извървял отдавна. Не трябва ли ние да го направим именно, защото е труден? Решителният глас на Радка отекна в кабинета. Това беше затишие пред буря. Бяха изминали 2 седмици, откакто Радка започна своята реформаторска дейност. Цялата армия беше разтърсена. Благодарение на специалната инспекция на Радка в много поделения започнаха да излизат наяве факти за жестокост. Но Радка не очакваше контраатаката, която се подготвяше. Първата понеделнишка сутрин на декември 2024 година Радка, както обикновено, преглеждаше докладите от инспекцията в кабинета си, но адютантът й влезе припряно. Изражението му беше необичайно. Госпожо генерал, има спешно обаждане от командването на сухопътните войски. Какво е от Министерството на отбраната е дошла заповед незабавно да се прекратят всички сева. Специални инспекции. Лицето на Радка се вкамени. Внезапна заповед за прекратяване на инспекциите. Не можеше да го разбере каква е причината. Не са посочили конкретна причина. Само, че е заповед от повисшестоящи органи. Радка се обърка. Инстинктивно усети, че зад кулисите се случва нещо, но я очакваше още по-голям шок. Около 14:00 часа адютантът й отново влезе в кабинета. Този път лицето му беше бледо. Госпожо генерал, има обаждане от Народното събрание. От Народното събрание, да. Пристигнала е призовка за явяване като свидетел на парламентарно изслушване. Радка за миг почувства световъртеж. Призовка за парламентарно изслушване, това не беше обикновена работа. По какво обвинение злоупотреба със служебно положение и създаване на хаос в поделение Трала? Поради лична вендета. Радка почувства как главата й се изпразва. Това, което беше направила за армията, сега се обръщаше срещу нея. Лична вендета. Има ли пообидна дума от тази, кой е подал този сигнал, адютантът Непозикоро? Отговори. Но Радка скоро щеше да научи шокиращата истина. 18:00 до Овляна часа Радка извика заместник командира полковник Красимир Йорданов. Обикновено му имаше доверие, но днес изражението му беше странно. Полковник Йорданов, какво мислите за днешните събития? Йорданов се поколеба за момент. След което проговори: госпожо генерал, ще бъда откровен. Аз подадох доклада до повисшето командване. Радка не повярва на ушите си. Най-довереният ти заместник я беше предал. Полковник Йорданов, вие ли го направихте, госпожо генерал? Това е за доброто на организацията. Не може така с лични чувства. Гневът на Радка избухна. Не беше и сънувала, че ще чуе такива думи от колега, с когото са работили заедно 30 години. Казахте лични чувства, армията ни гние, а това лични чувства ли са? Но госпожо генерал Поту,
този начин не става. Прекалено напред отидохте. Цялата организация се клати. Слушайки оправданията на Йорданов, Радка изпита дълбоко чувство на предателство. В организацията, на която бе посветила живота си, правейки правилното нещо, сега я третираха като престъпник. Значи казвате, че трябва просто да си затваряме очите за жестокостта. Не това, начина е непут проблемът. Опитвате се да промените всичко прекалено внезапно. Внезапно. Колко още да чакаме за порочни практики, които продължават 20-30 години. Йорданов не отговори повече. Радка почувства дълбоко разочарование и кипящ гняв. Излезте. Веднага изчезвате от погледа ми. Същата вечер Радка се върна в служебното жилище и седна срещу Иван. За първи път в живота си се чувстваше безсилна. Срамуваше се да покаже такава слабост пред сина си, но не можеше повече да я крие. Иване, да не би да съм прекалила, Иван се натъжи, гледайки унилото изражение на майка си. Мамо, какво се е случило? Може би хората са прави. Може би заради теб съм преценила грешно. Гласа на Радка се усещаше дълбоко съмнение. През 30-те си години военна служба никога не се беше колебала така, но сега всичко изглеждаше несигурно. Иван хвана ръката на майка си. Мамо, съжаляваш ли за това, което направи за армията? Радка се замисли за ковара. Момент. Ситуацията беше трудна и сложна, но не смяташе, че е постъпила грешно. Не съжалявам. Но не очаквах, че ще стане така. Тогава продължава и мамо, защото е правилното нещо. Думите на Иван я утешиха малко, но все още пред нея беше тъмно. Престоеше голямото препятствие, парламентарното изслушване. Точно тогава се позвани на вратата. Кой ли беше толкова късно? Радка отвори вратата и видя неочаквани гости. Бяха подчинените войници от поделението на Иван. 5 млади войници стояха притеснено в тъмнината. Капитане, каза с треперещ глас редник Петков, който стоеше най-отпред. Какво правите толкова късно, момчета? Госпожо генерал, дойдохме да помогнем. Радка беше изненадана. Какво можеха да помогнат тези млади войници? За какво ще ми помогнете? Искаме да кажем истината. Какъв човек е наистина капитанът и какво се случи в поделението? Думите на редник Петков трогнаха Радка. Тези млади войници бяха готови да рискуват и да кажат истината. Няма ли да имате проблеми, момчета, може да ви накажат? Госпожо генерал, ние също сме войници. Войникът не лъже. Гледайки чистите погледи на войниците, Радка отново намери сили. Осъзна, че не е сама. Благодаря ви, наистина ви благодаря, но може да стане опасно за вас. Ние сме добре. Капитанът ни защити, сега е наш ред да го защитим. Същата вечер, слушайки разказите на войниците, Радка се убеди, че това, за което се бори, е наистина правилното нещо. Колкото и труден да е пътят напред, не можеше да се откаже. От следващия ден атаките срещу Радка се засилиха. Медиите също започнаха да публикуват критични статии за действията й. Заглавия като емоционална жена, командир, генерал, който потопи организацията в хаос, заради лична вендета се появяваха всеки ден. Но Радка не се поколеба. Смелостта на Иван и младите войници й даде нови сили. Преди последната битка, парламентарното изслушване, Радка се готвеше да рискува всичко и да каже истината. Пред вратата стояха войниците от поделението на Иван, 5 млади мъже, чието лица трепереха в тъмнината. Радка се чудеше защо тези млади войници са дошли толкова късно. Редник Петков, който стоеше най-отпред, каза с треперещ глас: капитане, ние ще свидетелстваме. Радка за миг не разбра какво има предвид. Какво свидетелство? Ще кажем истината. Защо капитанът е контузен и какво наистина се е случило в поделението? Думите на редник Петков дълбоко трогнаха Радка. Тези млади войници бяха готови да рискуват собствените си кариери, за да кажат истината. Няма ли да имате проблеми, момчета? Може да ви накажат. Госпожо генерал, ние също сме войници. Войникът не лъже. Твърдите думи на редник Петков развълнуваха Радка. Въпреки младата си възраст, погледите им бяха пълни с чувство за справедливост. Влезте да поговорим. Седнали в хола, 5 войници гледаха Иван с извинителен поглед. Чувстваха се виновни, че са мълчали до сега. Капитане, извинявайте. Трябваше да кажем по-рано, каза ефрейтор Чавдар Стоянов, свеждайки глава.
Не, вие какво сте виновни. Напротив, благодаря ви, че събрахте смелост, каза Иван, успокоявайки ги. Но показанията на войниците бяха много по-шокиращи, отколкото Радка очакваше. Госпожо генерал, това, което се случи с капитана, е само върхът на айсберга започна да нита. Разказва редник Петков с треперещ глас. Капитанът се опита да ни защити. Офицерите ни наредиха да проявяваме жестокост към помладите, но капитанът им попречи. Каква жестокост ви наредиха да проявявате, попита Радка? Войниците се спогледаха и Чавдар Стоянов отговори да налагаме на новобранците физически наказания, да ги обиждаме и дори да ги бием. Капитанът каза, че това не е армията и отказа. Гневът на Радка отново кипна. Беше горда, че синът й е отказал такава неправомерна заповед, но в същото време беше бясна, че заради това е страдал. И след това капитанът стана мишена, продължи старши сержант Кирил Димитров. Тормозеха го всеки ден. Не само офицерите, но и по-старшите войници. Капитанът не можеше да се храни нормално, не можеше да спи. Слушайки показанията на войниците, сърцето на Радка се свиваше. Можеше да си представи колко трудно е било на сина й. Последния ден не беше инцидент, каза с нисък глас редник Емил Борисов. Бутнаха го умишлено по стълбите. Всички видяхме, когато капитанът падна. Но никой не посмя да свидетелства. Страхувахме се. Радка стисна юмруци. Това беше моментът, в който се потвърди, че случилото се с сина й е било чисто насилие. Защо решихте да говорите чак сега? Капитанът ни защитаваше до край. Сега е наш ред да го защитим. На думите на редник Петков и другите войници кимнаха тяхната чиста смелост, дълбоко трогна Радка. Междувременно и в самата армия започнаха да духат ветрове на промяна. Сред офицерите, които първоначално бяха против реформата на Радка, един по един започнаха да се появяват съвестни хора, които заставаха на нейна страна. На следващата сутрин началникът на оперативния отдел в учебния център, капитан Вълчев, дойде при Радка. Госпожо генерал, имам да ви кажа нещо. Какво има? Вие сте права, госпожо генерал. Прекалено дълго си затваряхме очите. Радка беше изненадана от признанието му. Не очакваше консервативния капитан Вълчев да каже такова нещо. Какво ви накара да промените мнението си? И аз съм имал подобен опит. Преди 10 години мой подчинен беше контузен, след като отказа да изпълни жестока заповед. Тогава мълчах и до днес съжалявам. В очите на капитан Вълчев се появиха сълзи, сякаш дълго тайната вина избухна. Все още не е късно, капитане. Госпожо генерал, ние ще бъдем с вас. Променете армията. В учебния център подкрепата за Радка нарастваше. Особено младите офицери и жените офицери активно подкрепяха реформата й. Госпожо генерал, ние ще ви помогнем. Началникът на учебния отдел майор Янева също застана на страната на Радка. Като жена офицер, тя разбираше по-добре от всеки друг трудностите на Радка. Радка осъзна, че не е сама. Хора с истински войнишки дух бяха с нея. Благодаря ви, но този път няма да е лесен. Войникът не се страхува от трудни пътища, отвърна майор Янева, а другите офицери се смотро съгласиха. Радка отново намери сили. Иван също започна да се променя. Първоначално той се опитваше да спре майка си, но след смелите показания на подчинените си промени мнението си. Мамо, промени армията, за да не страдат колегите ми като мен. Горещата молба на Иван затвърди решимостта на Радка. По това време поддръжниците на Радка се събраха на неофициална среща. В заседателната зала на учебния център се събраха 10 офицери и 5 войници, за да обсъдят бъдещите си планове. Парламентарното изслушване е следващата седмица. Можем ли да направим нещо? Попита началникът на щаба полковник Димитър Стоев. Да кажем истината. Това е достатъчно. Всички присъстващи кимнаха в съгласие с отговора на Радка. Госпожо генерал, може ли ние да излезем на свидетелската скамейка? Попита смело редника Пери. Петков, може да е опасно. Може да имате проблеми. Няма проблем. Ние сме войници. Гледайки твърдата решимост на войниците, Радка се развълнува.
Мислеше си, че докато има такива млади войници, бъдещето на армията е светло. Тогава да вървим всички заедно. Истината ще възтържествува. На думите на Радка всички запляскаха. В безнадежната ситуация започна да се вижда лъч надежда. Но Радка не знаеше, че най-големия обрат я чака в залата на парламента, че полковник Красимир Йорданов, който я беше предал, се готви да направи признание в последния момент. Седмица преди парламентарното изслушване, Радка и съмишлениците й бяха заети с последни приготовления. Последната битка за истината щеше да започне скоро. 3 декември 2024 година, зала на Комисията по отбрана в Народното събрание. Радка седеше на свидетелската скамейка. Пред погледа на цялата страна това беше момента, който щеше да реши съдбата й. Залата беше пълна с журналисти и граждани, а изслушването се предаваше на живо по телевизията. Председателят на комисията удари с чукчето и откри заседанието. Започваме изслушването на свидетеля генерал-майор Радка Иванова, командир на учебния наслон, център на сухопътните войски. Радка си пое дълбоко дъх. Целият ти 30 годишен военен път зависеше от този момент. Депутатът от опозицията Ган Драганов зададе първия въпрос. Госпожо генерал Иванова, как ще коментирате твърденията, че сте потопили поделение в хаос поради лична вендета? На острия въпрос на депутата Радка отговори уверено: това не е лична вендета. Това беше в името на честта на армията. Но не започна ли всичко заради сина ви? Ако той не беше пострадал, щяхте ли да проведете теля? Такова разследване, Радка помълча за миг. Честно казано, синът ти беше поводът, но резултатите от разследването бяха много по-сериозни. Да, синът ми беше поводът, но резултатите от разследването показаха, че проблемът не е само негов. Радка извади подготвените материали и ги представи, показания на жертви на жестокост, доказателства за опити за прикриване и доклад, обобщаващ структурните проблеми. Това ли е лична вендета? Това е реалността в нашата армия. Гласът на Радка отекна в залата. От местата на гражданите се чу ропот. Депутат от управляващата партия Ган Борисов зададе въпрос в подкрепа на Радка. Госпожо генерал, значи твърдите, че тези проблеми са съществували отдавна. Да, точно така. Нашето разследване показа, че тези практики продължават поне от 10 години. Повдигнах въпроса, защото прецених, че не можем повече да ги пренебрегваме. Депутат Драганов отново атакува агресивно. Но вашият подход беше прекалено радикален. Наредихте разформироване на поделение, с което потопихте организацията в хаос, нали? Радикален? Колко още ма? Трябваше да чакаме 20-30 години. Колко още млади войници трябваше да станат жертви на контраатаката на Радка? Залата притихна. Искреността й се усещаше. Точно тогава от местата на гражданите се чу движение. Някой се изправеше. Беше човек, който се надигаше, подпирайки се на патерици и куцайки. Беше Иван. Господин председател, моля за думата. В залата настана смут. Председателят също беше изненадан от внезапната ситуация. Кой сте вие? Капитан Иван Петров от сухопътните войски, пострадалия. Появата на Иван предизвика вълнение в цялата зала. Радка го погледна изненадано. Не очакваше, че Иван ще дойде тук. Председателят се поколеба за момент, след което разреши изказването. Специално разрешавам изказване. Иван бавно тръгна към трибуната. Куцащата му походка остави силно впечатление у всички в залата. Уважаеми господа народни представители, уважаеми граждани, аз съм капитан Иван Петров, пострадалия в този инцидент. Гласът на Иван трепереше, но беше спокоен. Майка ми се бори не заради мен, а заради армията. Аз се гордея с такава майка. Иван разказа подробно какво му се е случило. За колективния тормоз, който е претърпял след като е отказал да изпълни жестока заповед. И за инцидента на стълбите последния ден. Аз просто отказах да изпълня позорна заповед като войник. Но това беше цената. Когато Иван посочи крака си в залата, настана тишина. В този момент от задните редове на гражданите
се чуха ръкопляскания. Бяха дошли подчинените на Иван, редник Петков, ефрейтор Стоянов, старши сержант Димитров, редник Борисов и още един войник. Председателят се опита да въдвори ред, но редник Петков се изправи и извика: господин председател, ние също искаме да свидетелстваме. Кои сте вие? Ние сме подчинените войници на капитан Иван Петров. Бяхме свидетели на всичко. Председателят беше объркан от необичайната ситуация, но в крайна сметка разреши и показанията на войниците. Пръв започна да свидетелства редник Петков. Капитанът се опита да ни защити. Когато офицерите ни наредиха да бием и да проявяваме жестокост, капитанът ги спря. Ефрейтор Стоянов продължи. След това капитанът стана мишена. Тормозеха го всеки ден. Не можеше да се храни нормално, не можеше да спи. Показанията на старши сержант Димитров последваха. Последния ден всички видяхме. Умишлено го бутнаха по стълбите. Не беше инцидент. Смелите показания на младите войници напълно промениха атмосферата в залата. Депутатите, които първоначално критикуваха Радка, постепенно замлъкнаха. Редник Борисов свидетелства: последен искаме командири като капитан Петров, командири, които защитават подчинените си, които правят правилното нещо. Това, което направи генерал Иванова, е правилно. От искрените показания на войниците в залата имаше хора, които се просълзиха от вълнение. Но накрая ги очакваше най-големия обрат. Задната врата на залата се отвори и се появи неочаквана фигура. Беше полковник Красимир Йорданов. Йорданов беше този, който беше предал Радка. Всички го гледаха с изненадани очи. Господин председател, аз също искам да свидетелствам. След като председателят разреши, Йорданов застана на трибуната. На лицето му се четеше дълбоко разкаяние. Уважаеми господа народни представители, аз съм полковник Красимир Йорданов, който полковник предаде генерал Иванова. В залата отново настана смут. Започна признанието на Йорданов. Аз излъгах. Генерал Иванова постъпи правилно. Аз, увлечен в логиката на защита на организацията, пренебрегнах истината. Гласът на Йорданов трепереше. Мерките, които тя предприе, бяха напълно оправдани. Жестокостта наистина съществуваше, както и опитите за прикриване. Аз знаех всичко това, но мълчах. Признанието на Йорданов шокира цялата зала. Искрено се извинявам на генерал Иванова. И на вас, граждани, също се извинявам. Аз мислех само за интересите на организацията и пренебрегнах истината. С показанията на Йорданов всичко се обърна. Депутатите, които критикуваха Радка, вече нямаха какво да кажат. Председателят обобщи: днес, благодарение на показанията, се изясниха много неща. Потвърди се, че мерките на генерал Иванова са били оправдани. След края на изслушването Радка беше посрещната с топлите аплодисменти на семейството и колегите си. Това беше моментът, в който истината възтържествува. Юни 2025 година. Учебен център на сухопътните войски Корен. Бяха изминали 6 месеца от края на парламентарното изслушване. Радка все още беше командир на учебния център. След изслушването реформата на Радка се разпространи в цялата армия. Започнаха фундаментални промени, изкореняване на жестокостта, изграждане на прозрачна командна верига, въвеждане на система за защита на човешките права. Госпожо генерал, подготовката за церемонията по завършване на курсистите е приключена кроне. Докладва адютантът ти. Днес беше наистина специален ден. Беше денят на церемонията по завършване на първия випуск, преминал новата учебна програма. И най-важното, денят, в който Иван се завръщаше в поделението след пълно възстановяване. Добра работа, отговори Радка с усмивка. През последните 6 месеца се бяха случили много неща. След победата на парламентарното изслушване в армията започна мащабна реформа. Новата образователна система, инициирана от Радка, привлече вниманието на цялата страна. В 10:00 часа, пристигайки на плаца за церемонията, Радка изпита нови чувства. Погледите на младите войници бяха напълно различни. Нямаше страх или свитост, а увереност и гордост. Курсистите стояха в строй и чакаха Радка. Те бяха първите бенефициенти на новата учебна програма. Поколение, обучено в среда без жестокост, с уважение към личността,
войници, мощния глас на Радка отекна на плац. Ние сме достойни войници, служим на Република България, викът на курсистите пронизапа. Небето. Този звук беше различен от преди. Не беше наложено подчинение, а вик на гордост, идващ от сърцето. По време на церемонията Радка изпита гордост. Мисълта, че началото на всичката тази промяна е бил синът и Иван, и развълнува още повече. Поздравявам ви! Вие сте първите герои на новата българска армия. Курсистите отговориха на поздрава на Радка с аплодисменти. Лицата им бяха пълни с надежда за бъдещето. След церемонията имаше време за среща с семействата. Радка чакаше специален човек, синът и Иван. Около 14:00 часа се появи Иван. Вече не беше с патерици. Макар и да куцаше леко, погледа му беше много посилен отпреди. Беше узрял след преживяното страдание. Мамо, много труд положи. Иван се приближи до майка си и я поздрави. И ти също много труд положи. Радка прегърна сина си. Майка и син се погледнаха и се усмихнаха. Беше болезнен период, но и двамата станаха посилни след него. Иване, какво ще правиш от сега нататък? Ще продължа да бъда войник. Но в новата армия, която ти създаде. От отговора на Иван в очите на Радка се появиха сълзи. Точно това искаше да защити Радка. Армия, в която не само синът ти, но и всички войници могат да служат с гордост. Междувременно реформата на Радка предизвика голям отзвук и в обществото. Медиите я нарекоха синдромът Иванова и всеки ден съобщаваха за нея. В другите видове въоръжени сили също започнаха да духат ветрове на промяна. Госпожо генерал, от военно-въздушните и военноморските сили искат да дойдат да почерпят опит, докладва началникът на щаба полковник Димитър Стоев. Това е хубаво. Какъв е смисълът да се променим само ние? Цялата армия трябва да се промени. Щабните офицери се съгласиха с думите на Радка. Реформаторският дух на Радка вече се разпространяваше извън сухопътните войски към цялата армия. Вечерта, докато вечеряше с Иван в служебното жилище, Радка си представяше бъдещето. Очакваше с нетърпение как ще се развива армията, каква роля ще играят младите офицери като Иван. Иване, какъв войник искаш да станеш? Войник като теб, мамо. Войник, който не се страхува да прави правилното нещо. Такъв войник стани. Слънцето залязваше навън, но за Радка сякаш изгряваше ново слънце. Това беше новото начало за армията, за която Радка бе мечтала цял живот. Армия изпълнена с истинска чест и гордост. Няколко седмици по-късно дойде изненадваща новина. Редник Петков и ефрейтор Стоянов, подчинените на Иван, бяха кандидатствали за офицерски курсове. Повлияни от Иван и Радка, те също мечтаеха да станат добри военни командири. Госпожо генерал, много се радвам. Тези момчета ще станат отлични офицери. Радка също беше развълнувана. Осъзнаваше, че усилията им дават надежда на младото поколение. Месец по-късно Радка получи още една добра новина. Министерството на отбраната реши да включи реформата на Радка в учебната програма на цялата армия. Случаят Иванова вече беше задължителен предмет за всички военни офицери. Госпожо генерал, поздравления! Сега наистина цялата армия ще се промени. Поздрави адютанта ти. Благодаря. Но това е само началото. Истинската промяна тепърва започва, отговори скромно Радка. Но в сърцето си не можеше да скрие гордостта си. Епилог. 2 години по-късно, през 2027 година, Радка Иванова беше повишена в командир на сухопътните войски. Първата жена, командир на вид въоръжени сили в историята на българската армия. А Иван беше повишен в майор и обучаваше подчинените си. Поделението, което той командваше, беше оценено като най-образцовото в цялата армия. Лидерството на Иван, което се основаваше на уважение към личността на подчинените и насаждане на правилни ценности, стана пример за мнозина. Промяната, която Радка и Иван създадоха, вече беше необратима нова традиция в армията. Жестокостта беше напълно изкоренена, уважителните отношения между началници и подчинени се утвърдиха. Историята на майка и син,
които осъществиха истинския смисъл на думите «войник, войника не». Оставя и до днес се разказва като легенда в армията. Промяната, създадена от тяхната смелост и убеждение, оказва положително влияние не само на армията, но и на цялото българско общество. Историята на Радка и Иван не е приключила. Напротив, тя е ново начало. Техните убеждения, основани на справедливост и смелост, продължават да дават надежда, кураж на много хора. Благодаря ви, че бяхте с нас до край. Вашето ценно време ни дава голяма сила. Ще се видим отново следващия път. Моля, абонирайте се и харесайте.